Шампион по фигурно парзалене Максим Ставийски се яви в Бургаската окръжна прокуратура, за да получи обвинителен акт за причиняване на смърт по непредпазливост. Както знаете, Ставийски катастрофира тежко на 5 август тази година. В резултат загина един човек, друг беше тежко ранен. Близо 2 месеца след катастрофата Максим Ставийски се яви на първата си среща с медиите очи в очи. Придружаваше го адвоката му Росен Кожухаров. Световният шампион каза първо: Съжалявам за случилото се. Много съжалявам, наистина. После с уточнението, че няма да коментира нищо около разследването, Ставийски заяви, че каквато и присъда да го очаква, ще я изтърпи. Максим сподели и своята съпричастност към съдбата на ранените в катастрофата край Приморско. За Мануела направих от първия ден каквото зависеше от мене, каквото дори не е възможно за мене и ще продължавам да й помагам от всичките сили. Имам информация, всеки ден ни съобщават. Днес Ставийски е получил обвинителният си акт с вече прецизираното обвинение срещу себе си за причиняване на смърт по непредпазливост. Той каза, че първоначалната формулировка, която беше смекчена и която доведе до санкции на прокурора, не е била умишлено допусната. Предишния път допуснах абсолютно случайна според мен грешка. И сега предявиха ми вече коригирано обвинение. По новия текст на обвинението наказанието е от 3 до 10 години лишаване от свобода.